Ами няма ли пари да се прибират и зато и го оставили? Продали го? Да. Продали го или са го оставили? За колко пари са го Оставят продали? го и... не знам за колко пари. Те няма ли за път? Жената познава се лапито, за това. Какво каза? Нищо не казва. Видя го, почна да плаче. Няма, те от тук не взимат. Когато чуят да работят и тогава, нали, те са гладни хората и нали, намират хора и това е цялата работа. Другия продава и он като гледа другия и той продава. Като са гладни. Никой не отрича, че продава деца. Не, никой не казва, че не е продава, нали? И ние чуваме от тук хората и кай негото лапи. Плачат. Това е цялата работа. Се казваш ти? Ангел Грушев. Ангеле, Мария, тяхто дете ли е? Не знам. Това не мога да ви кажа, защото не знам лапето. Не съм го виждал. Ама знаеш, че е продадено? Не знам и това не знам. Не знам, че е продадено, ама не съм го виждал дори. Те бяха в Гърция ли? Гърция бяха. Колко години? Не мога да ви кажа колко. Работяха. Бяха на работяха, ама не знам сега, дето е бил дребенна и не е продадена лапето. Защото виждате къщата какво е положение. Колко лапета има, той като взел да продаваш, тя да продава всички. Не го продава. Не е продава. Не мога да ви кажа това, господине. Не знам, защото не съм виждал лапето. Не съм я виждал. Как се казваш ли? Ангел Врусев. Познаваш, родали си с нея? Аз съм му брат. Брат на нас. Атанас брат съм. Колко деца има той общо? Той, не виждате ли лапета? Е там Не са. мога да проблема, честно. Някъде към 7. Някъде към 7. Говоря за 10 лет. Това не мога да ви кажа. Извинявам се, много не мога да ви кажа. Кой е толкова рус? Гледаме децата, едни много русички такива. Бог знае. Бог знае. Да, Колко деца още продадено? едно. Атанас, на колко е той? Да. Едно само едно. Само не е ли? Да. Аз отивам и той и каката ми отиде. Децата къде? И сата сеца жуи. Сеца. Деца? Горе на Димовци ли? Кидан ми ги трябва на рабо. Кидан ми ги трябва. Пейти вън, не сега, що не си на училище? Не искам. Защото той няма да гледа детето. Татко ти и майка ти работят ли нещо? Не. Никъде не. Едното Гърция 10. 10 се виждала за първи последен път. Казва той моето детето. Какво стана света? Ана дума! Брат на следи ги дадат всички. Този е в... трябва да бъде в 7 или 8. Майка, това мапус. Къде е майка ти? Баща. Mariana Prona, na película. Вече леме! Искам да те снимам без застане. Черния с брадата и златните зъби. Николай, много да съм живал.